Здравейте, аз съм Вероника от Зелена София и сега ще ви покажа как да разберете кога слънчогледите ви са готови за прибиране на реколтата. Първото, което виждаме е дали самия слънчоглед е навел надолу глава и вече не следва слънцето. Второто, което поглеждаме е дали отгоре е жълто, се отсветило в жълто и дали цветенцата са тези, които са ярко жълти, дали вече са изсъхнали. След което пробваме дали лесно пада ето тези листенца и самите семки. Дали лесно се отделят. Аз виждам, че лесно се отделят и семките. Ето ги. Така че нашия слънчоглед е готов за обиране. До скоро!